Така си беше. Давай. Хубаво беше, момичета. Що не остави бакшиш? Бакшиш не вярвам. Да, ама на тия хора им плащат минимална заплата, те не считат на бакшиш. Добре, ама... Не знаеш, Макдоналдс им плащат минимална заплата. И те ти сервират, ама бакшиш не му оставяш. Братка, не знаеш, купон човек. Стигнахме. Шефът трябва да е тук всеки момент. Значи така ги оставяте? Да. Не си ли бил до сега? Не, за първ път съм тук. А нашия приятел, багажника, с какво е заслужил да го доставяме? Той е псевдо Даскал, е преподател на щерката на шефа в университета. Познай какво е искал, че да не е скъса на този изпит. Пари? Не, бе. Искал да е такова. А, бас. Но теб, шефа им ти ли кажа тия работи? Е, не, аз работя за шефа от месец. Спок, аз ще се издигна. Добре. Както кажеш. Ти от кога време башка за шефа? От самото начало. Цели 5 дълги години. Сериозно ли? Ти си на тази позиция иска да се откажеш? Ами да, не искам цял живот да разкарвам хора на самата тайна, да вършам мръсната работа на шефа. Си знаеш. И какво? Ти искаш цял живот да бачкаш за него, бе? Може би. Може пък един ден аз да съм на място на шефа. Но знам, че съм твърде добър, за да се откажа. Мамка му! На теб ли викат Светния? Ти ли става Виктор? Виктор Светния! Кой ме нарича така? О, не знам. Все. Не съм суетен. Нали, знам, че съм хубав, ама не съм суетен. Ти с външния вид. Няма нещо като много добър. Правотата, рано или късно си ще погубя. Е, са, не съм ли добър? Е, сега си припомним какво стана по-рано. Какво стана? Отидохме, проследихме го, опоихме го, оставихме го в багажника и отидохме на хап. А, чакай. А багажника какво имаше? Е, пистолета ти беше там. Чудо голямо. Ако ми бяхме видели следващия път, когато створихме багажника, най-вероятно ще е да ни застреля. Е хубаво да се, затова ли ще ми мърмориш? Мърмориш, защото си много добър, ама в същото време правиш супер много бранските грешки. Рано или късно някой ще постреля и то със собствения ти пистолет. Оф, човек, какви глупости ми говориш. Ай, хубаво, ето. Ей, тук ще го оставя да го виждаш. Само да не го забравиш там. Ай, ти нарочно се драниш с... Чакай. Не е наша работа, го прибиваме. Ама все пак, не искам да вземем да щупи нещо и ти предлагам да го изкараме. Здравей, приятел. Сега колегата ще изпрати на предната си далка да пиеш вода малко да се поуспокоиш, иначе знаеш. Само не считай, че ти разбивам главата. Коста, къде е шеф? Не вдига,
Що го стай сам? Не ме дразни, няма кога да стане. Иди го нагледай. Аз не те ли казах, няма кога да стане. Искай си припомним за кого си говорихме преди малко. Ако кажеш още някой глупост, ще те гръмне. Добре, Светния, гръмни ме. Малко. Ще се моето момче, казвам го за твое добро. Или ставаш по-сериозен, или се озовиеш под пръста на млади години. О, як че ма гръмни със София им подсъвете? Ало? Тика, извинявай, че са бай. И сега идваме. Да, скачето, нали там? А, да. Ага, вече ще минеш кой си. Не избягал. Вече няма как да си.